Здравейте! Днес ще ви представя камина на дърва Pretty K3 GTD. Този модел камин е с мощност 9 кВт, което стига за топлите помещения до 150 кубика, в зависимост от изолацията. Предлага се 3 разновидности с цветове на страниците: слонова кост, бордово и черно. Размерите са и 54 см ширина, на 39 см дълбочина, висока е 96 см и тежи 89 кг. Едно от предимствата тук е големият отвор с голямото стъкло, като при всички модели от серията пепелника зад вратата. Каминът е оборудвана с тухли, на дъното имаме скара, а вътре намираме и допълнително клапата за димните газове. Като всяка камина, отдолу е клапата за първичния въздух, горе имаме допълнително клапа за вторичния въздух, това е за обдухване през стъклото, за да не се опушва толкова лесно. Моделите, които са с двоен корпус, позволяват да се монтират по-близко до повърхности, които не трябва да се греят, тъй като тук имаме постоянно обдухване през отворите, които са направени естествено по самото тяло на камината. И така, за разлика от обикновените камини, могат да се слагат в кухини без да губят от мощността си или същевременно да бъдат слагани по-близо до повърхности, които трябва в противен случай да ги пазим. За допълнителни въпроси или поръчки можете да се свържете с нас на посочените телефони през контактните форми в Facebook или в нашия сайт pottery.bg или на място в нашия шоурум в село Бусманци, улица Беговица, 29.